Баща ти щеше да се пръсна отразу да те види. Приличате си. Има нещо и от майката има повече си на баща ти. Като бях малък, любимото ми нещо беше да излизам на балкона и да слушам вятъра. Колкото по-шумен, толкова по-добре. Така не чувах как баща ми крещеше на майка ми. А как искам да му чуеш Ивания глас сега. Колко ви го платиха? 45 евро. То какво толкова ще правят? Лас Вегас. Местим гробището. Пречи на голф игрището. Баща ти беше най-големия газар в казармата. Знаеш ли кое е най-страшното тук, момче? Самотата. Тогава, що не дойде на погребението на баща си, бе?